Добро утро! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днес. Днес предаването ще видите. Въпроси в парка. Въображението на децата. Първа част. Радостина Христова радостна и формулата й за сбъднати мечти. Наука за здраве. Бременност и резус фактор отрицателен. Интервю с генетика професор Алексей Савов. Мама и татко питат, а психолог-сексологът доктор Габи Петрова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес при мен е Радостина Христова, позната още като хаштаг Радостна. Тя е маркетолог, предприемач, блогър, инфлуенсър, автор на книгите След 22 и наръчник на неомъжената жена, създател на платформата за розовини shop.radosna.com и на сайта influencermedia.bg. Щастлива съпруга и майка на две момчета, Боян и Деян. Каузата на Радостна мама е да научи колкото се може повече жени, как да бъдат щастливи или поне да забравят депресията. Здравей, Радостна, как си? Здрасти, много съм добре в твоята компания. Тук чудесно се чувствам. Ти си първата ми гостенка за годината. Искам да ти пожелая една наистина по-по-по радостна година от всичките ти до сега. Да бъдеш все така успешна, засмяна, щастлива и, както се казва, да си постигнеш всички набелязани цели, които виждам, че не са никак малко през тази година. И като говорим за цели, нека направо да се метнем върху твоята карта на мечтите. Как ти хрумна да я направиш? Откъде дойде тази идея? Аз първо да ти благодаря много. Надявам се наистина, че тази година за мен ще бъде от всичко повече, най-малкото, защото вече съм набелязала доста цели и задачи. И ти пожелавам и на теб смело мечтаене. Много благодаря. Що се отнася до картата на мечтите, в този вариант, в който аз попълвам моите, видях и получих за първи път като подарък от Дари. Това е едно момиче, което ги прави и ги продава, не знам дали само на българския пазар или в чужбина. Но така или иначе, аз преди това бях виждала Vision Boards в Pinterest, бях виждала различни постове, но не бях обръщала внимание какво точно представляват до момента, в който не седнах да правя моята собствена за първи път, може би около 3 години вече или 4, не помня. Но продължавам да го правя, продължавам да разказвам на всичките ми приятели, последователи, въобще хора, които срещна, че и те трябва да го направят, защото в моя случай поне 80-90% от написаното в края на годината е реализирано и то е като да програмираш собствения си успех, щастие на база твоите желания.